На 2 ноември, събота, по Черноморието ще е предимно слънчево, като ще духа слаб до умерен югоизточен вятър. Във Варна минималната температура на въздуха ще е около 8 градуса, максималната ще се повиши и ще достигне 14. За Бургас, Шумен, Добрич и Русе минималните температури ще са от 1 градус в Добрич до 8 за Бургас, в Шумен 2, а в Русе 4 градуса. Най-висока ще е максималната температура на въздуха в Бургас и Русе 15 градуса, за Шумен и Добрич 12. Температурата на морската вода е от 18 до 19 градуса, вълнението на морето ще бъде 2-3 бала. В неделя във Варна ще има разкъсана облачност, а максималната температура ще се повиши и ще достигне 16 градуса. Новата седмица отново ще започне с температури над 20 градуса и в понеделник и във вторник максималната ще е около 22, ще има разкъсана облачност.